журналист се опита да установи контакт с вас и поиска веднага интервю. Има случаи, в които едва ли не по телефона взимат интервюта. По-точната реакция е, ако е само за конкретно събитие или инициатива, да ги опътите, нали, дата, час, място и така нататък, но ако започват да разпитват по-подробно, така да ги опътите към съответния пиар, т.е. ресорния ви, или пък да поискате предварително въпросите. Това е практика, не се стеснявайте, но така или иначе с медиите вие би трябвало да имате някакви лични контакти. Ако нямате, хубаво е да установите, но когато контактувате с медии, трябва да знаете, че те са много пунктуални. Това са хора, които си вършат работата. Ако вие им откажете информация, трябва да забравите думата без коментар. Ако вие им откажете информация, те ще си потърсят информацията от друг източник. По-добре е вие да им дадете тази информация, която искате да прочетете или да чуете, отколкото те да търсят някакви допълнителни източници. Така че по-добре е да установите едни човешки отношения с тях, като не забравяте, че те са 24 часа на работа и дори в неформални отношения пак са си журналисти. И ако не искате нещо да не го прочетете или чуете, просто не го казвайте. Когато все пак решите или вече се стигне до един момент на интервю, трябва да отчетете разликите. Едно е интервю за печатна медия, едно е за радио, едно е за телевизия. Печатните медии, нещата